стана. Тъй. Ето го. Ладжи. Така. Хубаво. Така е отвънка. Има едно кладенче. Езерци. Ако сте гледали филмите на епизодите на Adventure Time, може да ви се стори леко познато. Тези три меча, които ги виждате до мене, са магиосани с 30 левел. От тук. С 30 левел. Много лагова. Не знам що. Порталчка към края има. И масички. Каква е тая дума? Това не го бях видял. Ей, това вече не го знаех. Аре, молята, влез долу. Аре, молята, влез долу. Молята, влез долу. Недобре с молене няма стане. Гечите расте. Гечите расте. Там няма хода на обучение. Такова. Тук взрив. С TNT си играх. Тук са спи, само две лево има. Нагоре има една чисто празна стая. Аре бе, поне 12 да се събере. Сега за тези хора. Аре бе, не мога да се кача горе. Си, най-после. Без забрави, лавла. Да ви обясня сега какво има тук. Тук има нещо, трябва да го изтрия. Тук не си спомням. То е много шлагва, адски много. Това е оцеляването ми. Мисля, че съм го качил. Ма не знам. Това е стелсбот, който ви показах. Първи епизод на Майнкрафт, който снимах. И това е Adventure Time. Няма представям. Да направя малко реклами на сервера. На сервери. PvP България. PvP България. Странно. Хора, аз не ви показах, че имам скин, да. Ще ви покажа, че имам скин. Пишат по скайп. Заради модата, по-бързо. Заради. Та хора, ето ми скина. Не е много впечатляващ. Но за скин е добре. Аз съм с купен. За той. Купен Майнкрафт. Та той е. От мен за днеска. Абонирайте се, ако не харесват моите клипове и